дадохаме знак, че мога да започна. Това е вече. Добре дошли в залата на Регионална библиотека Захари Княжески. Тази вечер, освен Моцарт, ни е събрала и една благотворителна кауза. Това е възможността да подпомогнем фонда на Детска отделна регионална библиотека Захари Княжески с настолни игри за нашите най-малки читатели. Така че добре дошли тази вечер при нас и ми позволете да благодаря на оперните певци и на музикантите, които тази вечер са отново при нас с една благотворителна цел. И специално да благодаря на Поля Влахова за това, че отново ги събра този екип, нейните и наши приятели, за да бъдат с нас тази вечер. На артистите пожелавам успех на концерта, на вас приятна вечер. Помагане на детският дел на библиотеката. Концертът е посветен на 261 годишнината от рождението на Волфганг Амадеус Моцарт. Нека на сцената да поканим Ангел Филипов. Добър вечер, дами и господа, уважаеми гости. Ще кажа няколко думи за Волфганг Амадеус Моцарт. Роден е на 27 януари 1756 г. в Залцбург, Залцбургското архиепископство. И почива на 5 декември 1791 г. на 35 години. Той е бил един от най-влиятелните австрийски композитори от класическата епоха. Живее в периода на Виенската класика. Това е период с огромна производителност, разнообразие, както в композициите, така и в изпълненията му. Творбите му са като изкачване по вита стълба, където всяко стъпало представлява ново постижение на познаването и прозрение. Пътешествието е пътешествие на живота, подготовка за плодороден живот като душевно същество. Целта е да помогне на индивида да живее не само като интелигентно същество, а като ум свободен и неограничим и като дух, свързан с цялото човечество. Той е бил човек, който е имал идентична памет. Какво значи това? Това не е фотографска памет. Той се е родил такъв. Това значи да помни след числото пи 3,14 и 100 разбъркани единици. Тоест, вие можете да се представите каква памет, но това е, не се придобива, това е вродено. Тоест, той се ражда такъв гений. И накрая бих искал да цитирам един куплет от Пътешествието на Чирака, която е част от операта Вълшебната флейта. Ти, който сега се качи по-висок, във високия дон на мъдростта, продължавай непоколебим все по-нагоре и нагоре. Знай, че това е най-благородният път. Само непромърчена душа може да достигне светлината. Благодаря. Ще помолим преди концерта да изключите звука на мобилните си телефони. Първи ще открият концерта най-младите участници. Светозара Койнарска, Станислава Петрова и Рут Констанс Койнарска. Ученички от Нумси Христина Морхова с вокален педагог Костадин Чамов. Те ще изпълнят терцет на трите генийчета от операта Вълшебната флейта на рояла Полина Влахова. Thank you.
Thank you.
Что се любят мъж, жена?
ария на Сервилия из операта «Милосърдието на Тит» ще изпълни Даяна Георгиева! Il cappone di bombarde di cannone, quelle palle
tiranno, nelle belle cavalle riposo, Narcisetta dolcino d'amor. Nelle belle cavalle riposo, Narcisetta dolcino d'amor. Thank you.
на графа из операта «Сватбата на Фигаро». Изпълнява Денис Иванов. Yeah.
дисциплина и с операта «Сватбата на Фигаро» Моцарт. В изпълнение на Светлана Иванова и Нели Нечева. Материала Владимир Стефанов. Мы трудим, мы любим, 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 м
сватбата на Фигаро. Изпълняват Емилия и Ивайло Джурови. Pop, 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 pop
море счастье без краю. Thank you.
мой мирное житие, здравеще и спасение, и во всем благое поспешение подашь Господи нашему благочестивому и православному полю и сохранению нам многое лето. Да.